вечер на 25 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Снощи в зала Арена Сарел в изключително емоционална обстановка беше връчена за трета година наградата Дух и сила в памет на Кръстю Тютюнджиев младши. За трети пореден път нейният носител стана Илчо Машев от спортен клуб Один. По традиция инициативния комитет връчи награда и за най-проспериращ млад атлет. Тази година призът отиде при Иван Иван. Днес е последният ден от предизборната кампания. Двамата кандидати за кмет на община Панагюрище, Никола Белишки и Станимир Велчев, излязоха с обръщения. На финала на настоящата кампания се обръщам към вас като кандидат за кмет на община Панагюрище с убеждението, че сега е времето да се промени начина на управление, заявява в обръщението си Станимир Велчев. Нека на 27 октомври върнем само стрелките с един час, но не и времето с десетилетия назад, се обърна към жителите на общината Никола Белишки. Пълните текстове на обращенията можете да прочетете в сайта на Панагюрска информационна агенция. Национална кръгла маса по проблемите на подготовката и квалификацията на педагогическите специалисти с участие на ключови заинтересовани страни се провежда в Панагюрище в рамките на 2 дни. Събитието част от изпълнението на Национална програма «Квалификация 2019» беше открито от Галина Матанова, временно изпълняваща длъжността кмет на община Панагюрище. Интересна кокарда лъвче за въстаническа униформа дари на исторически музей Панагюрище е нашия съгражданин Петър Товчиев. Директорът на музея, доцент доктор Танас Шопов, благодари за родолюбивата дейност на господин Товчиев и му връчи свидетелство за дарение. Това беше по-важното от днешния ден, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас. Пожеланието за спокойна вечер и приятни почивни дни.